Изпълнителя сините, въпреки че центрирането на Кръстев не се получават по най-добрия начин, този път нещата изглеждат по различен начин и Левски повежда. Билал Бари в 57-та минута на чиста позиция до сами гол линията на Симон Слуга успява да осъществи обрата. Сонко Сундберг успя да чукне топката в далечния край на вратарското поле. Центрирането на Кръстев очевидно